Здравейте! Сигурно сте попадали на поне една реклама от тези изправители за стойка и вие сте поизгърбени, боли ви кръста, боли ви гърба, изглеждате горе-долу ето така и се чудите, абе, това няма ли да ми помогне? Слагате едно и вече сте изправени. Дали е така, дали има някакви проблеми, дали това е истина, ще разберем в днешното видео. Аз съм Ник Ценков от Movement Academy и днес ще си говорим за всичко свързано с тези нагръдници, каишки, колани за стойка. Каква е целта? Имат ли позитивни ефекти? Имат ли негативни ефекти? И като цяло, какво се случва с тях? Искам първо да се извиня на всички наши редовни зрители. Нямаше ни 2-3 седмици в форс-мажорни обстоятелства, за съжаление, но от тук нататък всеки четвъртък и всяка неделя ще бъдем на линия, така че абонирайте се към банката, за да не изпускате повече наши видео. А сега, първо, каква е целта на това чудо? То трябва да ни я изправи. Всъщност, фаща ни раменете, дърпа ги назад и бум, вече сме изправени. Като начало, има причина раменете да не са ни назад. Най-честата причина е доста голямо напрежение в горния трапец, който елевира рамото и гърдата, малкият гръден мускул, който дърпа раменете напред. Той ни изгърбва. Естествено, слабият тонус в стабилизиращата мускулатура и външната ротация в раменете също играе огромна роля. И естествено, колкото по-сериозен е този дисбаланс, толкова повече проблеми ние ще имаме. Каква е изненада? Ако тези гърди са скъсени, как така магически слагаме един колан и той ни изправя? И там е разковничето на проблема. Ние не се изправяме, ние се изпъчваме. И сега ще ви покажа колкото снимки съм намерил в интернет за преди и след колана и как всички са изгърбени напред с присвити кореми и след това са с изпъчени гърди. Не са с изправени рамене, а са с изпъчени гърди. Голяма разлика между тези две неща. Какво става? Просто гръдния кош, може да видите как отива напред и раменете отиват назад. Но всъщност, ако се загледате много внимателно, ще видите как всъщност рамото е неподвижно. То работи заедно с гръдния кош. То не помръдва. Всъщност, вие прикривате слабата мобилност в раменете си, като се изпъчите. И по този начин не просто не си помагате, вие задълбочавате проблема. Как може да тествате дали стойката ви е добра? Взимате си една химикалка или нещо друго и го слагате под ребрата. Една идея под ребрата или на самите ребра, обаче на гърба, отзад. И се облягате на стена. Всичко, петите, гърба, всичко трябва да се облегне. Добре, петите може малко, една идея по-напред, ако имате добра задница. И нагоре всичко трябва да е долепено. Задължително е химикалката да е хубаво залепена. И естествено от тук шанса да изглеждате гордо от така е много голям. И от тук вече се опитвате да се изправите. Истински да се изправите. Това значи, че гръдния кош не може да се изпъчи, защото ще изпуснете химикалката, а да дръпнете само и единствено раменете назад, заедно с главата. Естествено, вие трябва да сте по-малки килограми, за да се получи това. Ако имате някое излишно килце, шанса да натиснете химикалката както и да сте огромен, естествено, всеки с проблемите си и затова имаме клипчета, но все пак по темата как изглежда това отстрани без стена. В един момент гърдите се изпъчват изключително напред, то си, като пуйки ставаме, абсолютни пуйки и изведнъж в същия момент прибираме ребрата надолу и движението идва само и единствено от раменете. Естествено, главата няма да я коментираме. Добре. Някой ще ми каже, добре де, аз ако си носа този колан и в същото време имам усета, как да си дърпам назад раменете, няма ли да ми помогне в този случай, нали? Не се бъчам и дърпам раменете. И да, и не. Защо? И защото имате мускулчета, които да вършат тази работа. Има някакви мускулчета отзад по гърба, които да вършат това движение, да ви изправят. И когато вие се облегнете на нещо, без значение дали е колан, човек или така нататък, който да ви изправи, всъщност вашата мускулатура атрофира, става по-слаба. И макар, че правите някакъв стречен в гърдите, затова е някакъв стимул. Тоест, когато някой те бута,
и ти буташ наобратно. И същото става и с гърдите. Те са под постоянно напрежение, под постоянен тонус, защото това не е тяхната позиция за момента. И всъщност гърдите, шансът да станат по-здрави, а гърба по-слаб е огромен. И ако се замислите, да, застелки, мелки, колани за кръст и така нататък, е абсолютно същото. Имате си мускулатура, която да свърши цялата тази работа. Вашата работа е да научите как да се използва. А това естествено в нашата онлайн академия. Долу в коментарите има линк, в който може да цъкнете и да разберете повече. Знаете ли какво? Искам да ви кажа нещо. Всъщност, докато го тествам за вас, се оказва, че има толкова големи проблеми. Значи, първо, колкото и да съм постегнал, защото сега съм постегнал на макс, се оказва, че мога да се изгърна. Със лекота мога да се изгърна по никакъв начин, това не ми пречи, даже ми е по-добре, защото че така ми се разпълна от градата и ме боли, потрива ми се. Тук след три пъш е ужасно, ще сложа някоя снимка да видите какво ми се е случило за малко. Нали? Да не говорим, че това ми скъсява обема на движение. Не мога да си, защото... Скъса гърба. Трябва да се отворя гърба. Ехо, разкъсах машинката. Не ми позволяваше да си дигна ръцете нагоре, защото лопатката, за да имате хубаво движение, трябва да дойде отстрани, за да се потегнете. Това ми скъсяваше обема. Виж, ще станете като киборги. Насам и насам не можеш да стоиш лопатка, се въртиш като купче. Нали? Ви са тия движения. Вие трябва да имате свобода на движение, да се мърдате навсякъде. Предишното клипче, това ми се качи на врата, и после като се свадах ръцето, стоях и така, сега съм закачен. Някъде на простора да съхне. За това дали има правилна стойка или лошата стойка, дали е вредна за вас, ще говоря в друг клип, но споделям едно. Стойката не е просто да си го имате. Това е качество, което вие трябва да си заслужите, трябва да отделите време, целенасочени упражнения, ежедневие, за да се получи. Нищо на света не може да ви помогне, ако вие не тръгнете с промяната. Всички тези неща са пасивни. Някой отвънка да ви помага на вас. Вашето тяло не се нуждае от помощ, но нуждае се от неща, от качества, които вие да можете, за да постигнете резултата, който искате. Това е време и усилие от ваша страна. Но научите ли го един път, никога повече няма да ви се налага да ползвате каквото и да било. Негативните ефекти от това са изключително големи и дългосрочни. Колкото повече използвате тези, толкова по-голяма нужда ще има някой нещо да ви държи. А вие си имате мускулатура за тази работа. Това бях аз, Ник, от Movement Academy, до следващия път, четвъртък.